Значи една песен, за която загаднахме, е Махар Бено. Това е името в древността на Озирис. И учителя посвещава на един от боговете. Озирис е един от основателите на първата слънчева раса, за което ще говорим. Един от старците, един от боговете. Един от великите мъдреци. Махар значи велик. Тъс дума, така скоро попаднах на специалната тетрадка на учителя. Значи, която даже учителя е ограждал. Като е писал на съкратено, малко български, така някои древни езици са съкращения. Пак почти не може да се дешифрира. Но Махар Бено го имаше. Значи, на един друг език, също много древен, Равинор, там е Махаро Беная, означава великата птица. А на древноегипетски е Махар Бену. Бену означава феникс. Значи това е нещото, което се възражда всякога от себе си. Обаче всъщност не става въпрос за птица, а става въпрос за човешкия дух, първичния дух, изначалния дух, който е просто нетленен, нероден. И много почитат тази птица в Египет. Поставена е на някои колони специално, така да стои. Нали, Бено. Оттам произлиза един специален камък, който го слагат на върха на пирамидите. Казва се Бен-Бен. Но то е друг въпрос. И Озирис са го наричали Бено. Феникс. Защото той е убит и после възкръсва и по пътя на възкресението показва съвсем други неща. Пътя към първата раса. Значи, интересното е в Египет, че в Египет е нямало цивилизация, която да се развива. Тя се спуска готова. Не е като другите народи, развиват се постепенно. Или, примерно, пирамидите. Строят малки пирамиди, после се научават да строят по-големи пирамиди или почват от къщи. Просто нещата се спускат директно. Нали? Но Платон е прав, като казва, че цялата гръцка култура и древногръцката е едно дете в сравнение с египетската цивилизация. Значи, когато говорим за, примерно, казахме на лекциите, Зеп-Тепи, това означаваше златния век на боговете. Боговете, старците, реално са живяли на земята. Имат свои следи и мястото, където имат най-дълбоки следи оставени, значи това е по времето на един голям потоп, после излиза един остров и точно там се построява трите пирамиди в Гиза и Сфинкса. И там са слязли боговете и там са оставили тази култура, там поставят пирамидите и там е залата на архивите, така че Сфинкса е място, където са живяли самите богове. В момента учените усещат, че има нещо, но някой се докосва до Тасаура, особено тези, които имат по-свещено отношение. Но това е нещо от първото време. Просто и един от основателите на това е точно Озирис. И тази песен Махар Бено, учителя я посвещава на него. Много дълбока песен. Нали? Нещо... Озирис е нещо много специално. Както и Тот е много специален, за който говорихме много. И Изида пък е нещо вече. Нали? Нещо като прамайката на световете. Нещо, което постепенно ще го проучваме, но никога няма да го разбулим, както Блаватска го е разбулила, защото който разбуля такова нещо, почва да оглупява. И просто това е, учителя казва, че любовта ще бъде наука за всички времена. Тя ще изучава вечно, както и Бог, и никога няма да бъде изучена, защото просто е за вечни времена. Обхваща вечността. Няма как да бъде разбулена. А когато говорихме за Шешетанх, Шешетанх означава тъй, което гърците пак са го изкривили, като го наричат Сфинкса. Значи учителя има една лекция Сфинкса, начало и край на нещата.
Значи самата лекция, забележете заглавието. Начало и край на нещата. Точно там са построили боговете, културата и са поставили началото. И след време там ще бъде и края. И ще има ново начало.